Мигрената – актуален проблем на обществото. На 21 януари в Националния дворец на културата се проведе събитието Мигрената – актуален проблем на обществото. Събитието събра експерти, които обсъдиха резултатите от проучване за мигрената и нейните социално-икономически последици. Бяха представени ефективни стратегии за управление на мигрената, целящи да намалят негативното й въздействие върху качеството на живот и трудоспособността. Акцент беше поставен върху ролята на здравната система и работодателите в осигуряването на достъп до лечение и създаването на подкрепяща работна среда. Лектори на събитието бяха фармакологът професор, член-кореспондент Георги Момеков, председателят на Българското дружество по неврология, академик професор доктор Иван Миланов, експертът в оценката на здравните технологии доктор Георги Славчев и основателите на здравната платформа Диагноза.info доктор Мария Трифонова и доктор Иван Томов. Модератор на събитието беше Десислава Авджиева. В рамките на събитието бе подчертана значимостта на баланса между здравето и работния процес. Според анкетно проучване, хроничната мигрена оказва значително влияние върху ежедневието, работоспособността и психичното здраве на засегнатите лица. Мигрената сериозно влошава качеството на живота. 2/3 от участниците в проучването съобщават за намалена работоспособност, а 50% за ограничаване на социалния си живот. Освен това, 14% от страдащите ограничават социалните си активности, а 70% се чувстват нетрудоспособни. Половината от анкетираните съобщават, че страдат от мигрена повече от 10 години, като 54% изпитват 1 до 3 пристъпа седмично, а 16% повече от 1 до 2. При 90 на 100 пристъпите продължават над 1 час, а за 1/3 от тях те са с изключителна интензивност. Впечатляващо е, че 91% от анкетираните не са чували за профилактично лечение, въпреки че 90 на 100 изразяват желание за нова терапия. Тези данни подчертават необходимостта от информираност и достъп до ефективно лечение, които могат да подобрят качеството на живот на засегнатите. Събитието привлече вниманието на широк кръг журналисти, лекари и общественици.